Казвам се Вера и съм основател на Green Revolution, първия магазин с нулев отпадък в България. Грижаме за състоянието, в което се намира нашата планета. Вярвам, че всеки един от нас може да помогне, за да подобрим нещата. Ами да, с Вера от Революция се запознахме преди няколко години. За мен тя е един прекрасен млад човек, който е осъзнал колко е важно всъщност да се съобразяваме с средата, в която живеем. Нали? Не можем да експлоатираме до безкрайност. Много ми се иска хората да станат още по-осъзнати, да започнат да четат повече и да сформираме все повече и повече общества, в които да си помагаме и да бъдем полезни за планетата. Харесвам това, че тя подбира много така интересни продукти, които наистина са използваеми на сайта си и присъстват. Съответно, тя работи с моята козметика. Предлагаме природосъобразни продукти, също така организираме лекции, работилнички за живот с нулев отпадък и консултираме бизнеси за това как да намалят отпадъците си. Моята надежда е, че повече хора ще бъдат отговорни към околната среда. И вярвам, че е важно да говорим за това с близките ни хора, с нашите колеги и приятели, за да можем лека по лека да изградим един по-чист и осъзнат свят.